Лятото свърши бързо. Идва есента. След 5. Глътка свежест. Здравейте, здравейте и добре дошли в поредното издание на предаването След 5. Днес имам чувство, че имаме нещо като ден на отворените врати, защото за първи път ще имаме предаване на отворена врата, ама това не е случайно. Интересът към нашия гост днес е много голям и явно колегите искат директно, визуално да се информират за нещата, а не да чакат да мине сигнала през камерите. Но това е съвсем друга тема, въобще няма да губим време, защото имаме да си говорим много за музика днес и за българска, и за международна. Дами и господа, днес гост в предаването След 5 е президентът на музикална компания Рива Саунд Румен Бончев. Здравей и добре дошъл! Здравей, добре забавил. Много се радвам, за поканата, че успяхме да я организираме най-накрая тази среща. Да. Защото с теб можем да си говорим много за музика. Освен, че си президент на музикална компания и Рива Саунд е направила страшно много през годините. Ти самия си меломан и общо взето си една енциклопедия музикална. И знаеш много и за изпълнители, и за стилове, и за различни музикални носители и други интересни неща. Но нека все пак за по-младите зрители да разкажем малко повече за Рива Саунд, защото това е една от най-старите музикални компании в България. Като не броим Балкантон, държавната, която давна не съществува. Да, трябва да кажа, че от нашето създаване вече минаха 32 години, 91 година. При това наистина аз бях меломан, колекционер. Иначе по професия съм инженер, но след промяната останахме без работа и така реших с колеги и приятели да направим фирмата. И от тогава минаха много години, но ние продължаваме да работим. Разбира се, след Балкантон бяхме ние и Унисон, две фирми, които бяхме така първите частни, да го наречем. Започнахме с 1992 година с 2-3 албума, които продуцирахме на български изпълнители. Първият беше на НЛО партии любими, след това на Стенли Пътя към храма, после започнахме Сигнал, Бетер и кой ли още не. И почти цялата българска музика, особено рок изпълнителите, но не и не само рок. Много композитори са издавали сборни албуми, много естрадни изпълнители. В първите години набляхме предимно на рок. Тогава имаше бум на млади рок групи, които така, почувствайки свободния дух, решиха да правят музика, идват при нас, послушаме, определяме. И през тези години тогава естествено на касети ги издавахме. Така поне 50-60 групи сме издали тогава и то като дебютни албуми. Да. Междувременно захванахме да се занимаваме с други силове, поп-музика, по-късно джаз, етно, детски приказки, дори и класика. И в момента каталога ни набря над 350 албума. 92-3 издахме и първия компакт диск на български изпълнители. Това беше Роси Кирилова "Живей за мига". И така през годините натрупахме опит, натрупахме и каталог. И се радвам, че все още ни има. И трябва. Да, като до 2004 година бяхме Рива Саунд, след това покрай смъртта на моя съдружник Васко Сенфил, мога да го прости, направих дъщерна фирма Рива Саунд Рекърд, с която работя сега. Разбирам. И всъщност ти, освен че продължаваш да работиш, отново протягаш ръка на българската музика и в последните години отново така има доста неща, които продуцираш и излизат на пазара, и то не случайни групи изпълнители, общо взето доста емблематични и в различните стилове. Последните 2-3 години така се съживи концертния живот и
издаването на албуми, след това затишие покрай ковида. Да. Тук съм донесъл Еми ще ги коментираме, защото те много от тях са ни гостували и са приятели на предаването. Атлас, отворете душите. Това е всъщност най-новият тех албум, който издадохме. Това е втория албум, който издаваме на групата. Пепи Писъцки е много активен. Той, освен група Атлас, той прави авторски албуми с музика за деца, приказки и така, които ги издаваме. Същевременно издавахме албума на Мания, след близо 9 годишно прекъсване се появиха... Те са ми много близки приятели, аз бях на промоцията, освен това, тъй като Даниела е в Щатите, за зрителите, защото ние с теб знаем, Юлия ми беше водеща на национални музикални награди, тъй като пък България 24 телевизия, България 24 е медиен партньор на наградите, така че с тях си поддържаме много близки отношения. Братя Аргирови. Братя Аргирови ни бяха на гости януари месец да представят нещата. Това е техният последен, който ще го подаря, за да го пускаш по дискотеки. Благодаря. Другия албум, който скоро издаваха, Мариана Попова. И аз това малко съм го пропуснал май. Или поне като повече информация не съм успял да... Така че ако искаш, може да разкажеш малко повече за... в смисъл, какъв е стила, колко песни горе-долу, вътре горе-долу, каква посока върви тя? Не беше издавала, може би, 5-6 години албум. Събирани песни. На 3-4 вече има и видеоклипове. Това е поп-музика. Основно, нали, повече с музики. Краси Гилмезов и други така композитори, познати и обичани. Друго интересно, което може би албума, който в момента най-много върви на пазар, на Дуечик. Той е нов ли или е сборен? Или и нови и стари неща? Той е двоен, като единият албум е с чисто нови песни, а другия е като най-доброто. Да. И трябва да ти кажа, вече правиме втори ред тираж на този албум, защото песните наистина са много хубави. Много обичам да през годините. Естрадата някакси се върна. След толкова години страдания, сега в момента има голям интерес и глад към българската естрада. И нещо много интересно. Ние издахме първи албум на Дуечик Обич. Това беше 1994 година. И след толкова години отново сме заедно. С Краси Гилмезов сме големи приятели. Което означава, че си имате доверие и работите добре заедно, защото иначе нямаше да и какво да продължи? Другия албум е интересен. Ето в областта на джаза. Петър Койчев Трио. Това е синът на Веселин Койчев, много известен български китарист, джаз китарист основно. Този албум той прави така свой прочит на стила музика на Джанго Рейнхард, който е китарен свинг, леко джипси. Също много интересен албум. Каква е формацията? Освен китара, какво има? Той е трио. Той е с акордеон. Акордеон, китара и бас. Да. Това е също много интересен продукт. И по принцип си пристрастен към джаза. Да. Не, че не уважаваш другите стилове, но джаза си ти е слабост. Виолето Генерал. Ама това ново ли е? Съвсем нов албум. Сериозно? Съвсем Увълев. Работиме още от 1992 година. Да издадем на зрителите, че аз съм водил радиопредаване на Рива Саунд, така че аз много от нещата съм запознат. Но не знаех, че Виолето Генерал продължава да съществува групата и че има нов материал. Това е супер новина. Да, Виолето Генерал сме заедно от създаването на... Не след създаването, но 1992 година. Издали сме вече, може би, 7-8 компакт диска негови. Разбира се, първите албуми бяха с неговия партньор, който после се отказа. Му почна самостоятелни, има и самостоятелни албуми. Този новия проект е много интересен. Той е на френски, английски и мисля, че има 1-2 на български. Много интересен стил. Предстои ми концерт съвсем наскоро в Русе, така че ако има зрители от Русе, мисля, че на 14 ще бъде концерта. Друго интересно е проекта Пеещи артисти на Игор Марковски. Това е наистина много интересно. С него работим от доста години. Предполагам, зрители го познават. Това е
двоен диск, който събира на едно певци и артисти, преди всичко артисти, които пеят. Миналата година направихме премиера на този албум в НДК. Сега предстои да издадем пеещи артисти 2. Да не би да е същия, но черен. Или за сега остава в изненада, каква ще бъде. Пак ще бъде бял, но пак ще бъде двоен диск и ще съдържа може би 17-18 нови песни. Единият диск, а втория ще бъде запис от концерти в НДК, лайф албума. Също много интересен проект, така че на 18 ноември ще бъде в зала 1 на НДК концерта на пеещи артисти 2. Те получиха на тази годишното издание на национални музикални награди награда за обичта на публиката, защото наистина навсякъде ги приемат много добре. И във всички градове, в които са имали концерти, отзивите са това, което е стигало до мен, са много възторжени. И така, и още искам да представя още 2 проекта. Единият е на група Торнадо, една много стара обичана група. Те също не мисля, че също това ми е първи официален албум. Те иначе през години имат много живи участия и така нататък. И албумът се приема много добре също. И може би последното, което сме издали, новият албум на група Кикимора. Така, това е силно. Това е третия албум, който издаваме на Кикимора. Ние с Николо Коцев работим още от 2014 година. През годините издадохме една интересна компилация от хитовете на неговата група Брейз за Набът. И тя двоен диск, който беше CD с DVD, нещо, което за първ път се правеше в България. Това беше 2015 година. DVD-то беше от концерта на Брейз за Набът в Пловдив с Джолин Търнър. Но новия проект, интересното е за него, че той е лицензиран за света от италианската компания Frontier Circuit, за която може би ще поговорим малко по-късно. Добре. И се приема много добре. Има много страхотни ревю от световната преса. Така че надявам се и този албум да се посрещне пред българските рок-фенове. Би трябвало, защото е качествен рок. Много качествен рок, може би. Да не се похваля, може би в момента е най-добрата българска така хард рок, което стила и е в 70-те, 80-те, което в традициите на Purple Rainbow и така нататък. И техният вокалист Ники Здравков се харесва страшно много. Той между другото е вокалист и на Торнадо и има страхотни отзиви за него като глас. Общо взето това така са последните продукти през последните 10 месеца, които са ми издали. Аз отново искам за зрителите да поясня, защото предаването като тема е озаглавено за независимата българска музика, че си говорим, понеже малко в България не ги различаваме понятията, трудно, обърквания стават. Riva Sound Records, вече както се казва, са независима компания, защото артистите отиват с готовите си проекти при тях. Фирмата по никакъв начин не им оказва влияние върху това да сменят стила, какво да говорят, как да се обличат и така нататък. Те са просто партньори, артисти и музикална компания, за да стигнат записите до вас. Докато има и други музикални компании, които са представители на много големи западни музикални компании, там обикновено артистите, когато влязат, им се поставят много условия, т.е. те стават напълно зависими, какви участия, какъв репертуар, как ще изглеждат, какво ще пеят, какви парчета ще записват, къде ще записват, така че да направим разликата, някой да не каже, пък музикална компания, кое е независимото на музиката. Това са абсолютно независими изпълнители, които просто са партньори с Riva Sound Records. Това е само част от истината. Значи в началото на 90-те години, когато България се отвори за света и съответно света се отвори за България,
големите музикални компании почнаха да проявяват интереси към българския музикален пазар. Тъй като до 91-2 тук си беше пиратска индустрия, нали? Те искат да влязат нашия пазар с официалната си продукция. И започнаха преговори с български компании. Между другото, ние имахме разговори с Warner Music, но така стана, че повечето от западните компании ги поеха някои мудрецки компании, които имаха пари и които успяха да ги тръпнат. Да. Така че ние се насочиме към компании извън тези мейджор, така наречените независими компании. И през годините създадохме много контакти, много договори за представителство в България. Първо започнахме в областта на класиката с компанията Naxos, която е така световна компания, може би е номер 1 в света по издаване на класическа музика с каталог, който е над 3000 заглавия. И от 2005 сме техни представители, продължаваме да работим с тях. След това направихме договор с Хармония Мунди, една много стара, уважавана френска компания, която е специализирана както с класика, така и джаз, лоуд музика и така нататък. С тях продължаваме да работиме. След това се насочихме и за да обхванеме така широк спектър от музикални продукти. Направихме контакт и договор с британската компания ARC Music, която пък е изцяло специализирана в лоуд и етно. Те издават музика от цял свят, Северна, Южна Америка, Китай, Япония, кой ли не. Между другото в техния каталог има няколко български албума. И с тях продължаваме да работиме. Работиме също и с един гигант в немската независима музика. Те се казват Membran Music. Те също са с широк спектър музикални продукти, които издават. Продължаваме. Те само немски или не, цял свят. Между другото, благодарение на тях, те понеже имат договори с някои американски компании, които им предоставят правата за света и за Европа и благодарение на тях внасяме и музика каква ли не. След това имаме договор с също една много голяма компания, Play It Again Sam, която е британска компания. Те пък са дистрибутори на Mute Music и така, така че благодарение на тях казваме и много underground, много такава independent музика. И не на последно място искам да спомена и Frontier Circus, компанията, с която работиме от 2005-2006 година. Те тогава бяха много млада компания. Току-що бяха тръгнали с издаването на рок-музика, но напреднаха много и в момента са номер 1 в света по издаване на хард, рок, хеви метал. За тях са работили Toto, Whitesnake, Boston, Journey, Aisha, Yes, която група сети и те продължават да са много активни. В момента каталога им непрекъснато нараства, издават вече по 7-8 албума на месец. И се радвам, че всички тези продукти ние успяваме да ги предоставяме на нашия музикален пазар. И за тези зрители, които се интересуват тази световна музикална продукция, която е извън музикалните гиганти, могат да посетят нашия сайт ravasan.com, където има онлайн магазин с над 5000 заглавия, плочи, DVD, Blu-ray, всичко, което могат да пожелаят феновете. За меломаните. Да. Всички формати за меломаните. Да. Обаче плочите напоследък са страшно популярни, върнаха се на мода, много се търсят, много се продават. Твоето мнение какво е? Има ли и при теб търсене на плочи? Естествено, че има. От, може би, при 3-4 години така лека по лека започна този бум. В момента, според световните статистики, плочите вече вземат 60% от пазара, докато дисковете са вече 40%. И
повечето уважаващи себе си фирми правят така аналогични съвместни издания на CD, компакт и винилова плоча. Търсенето нараства и търсенето на грамофони. Предлагаме, даже една-две интересни подробности бих казал. Преди години издавахме една група от Бургас, Биофобия, която е така тежък дет метал. И при 2 години ми се обадиха от една фирма в Белгия, която са чули за този албум. И тогава на времето го издавахме само на касета. И проявиха интерес да го лицензират. И аз им предоставих мастера, всичко и те го издадоха. Албума на винил в Белгия, но го разпространяват из цяла Европа, което е така добър успех. Пробив на български артист навън, защото не се говори за тези неща и постоянно по интервюта, ама няма ли да пробие някой български артист навън? Ми постоянно има такива малки пробиви. Да, и съвсем скоро преди, може би след януари-февруари, пък една така британска диджейка, която има собствен лейбъл за underground музика, пак тя прояви интерес към Виолето Генерал. И направих съвсем увален договор. Тя издаде една компилация на Виолето Генерал и което имахме възможност да вземем бройки от него за дистрибуция в България, така че ето един пробив, още един на български артисти на винил. На винил? Да. Така че имаме намерение ние някой продукт да издадем на винил. За сега се ослушваме, имаме ценни, хубави неща, които бих искал в нашия каталог да видят бял свят на винил, като примерно албума на Стенли Пъти към храма. Много страха. Говориме с едни приятели от Търново, които имат така мини фабрика за плочи и да издадеме Бади Бенд, една страхотна джаз група, не знам дали я помниш, която издахме някъде от 97-8 година. Имаме много интересни заглавия, като бихме могли да предложим. Също така, примерно, Васил Пармаков квартет, неотдавна се навърши годишен от него смърт, много хубав, който ние сме продуценти. Проблемът е, че това са бутикови лимитирани издания, които не може да ги правим в голям тираж, пък малко скъпичко излизат, но мислим по въпроса за винила. Но аз не знаех, че и в България може да се... Не, това са мини бройки, такива лимитирани, иначе тираж над 50 броя вече в чужбина. За жалост, Бакатон като фалира си разпродаде техниката. Това е. Наскоро с една млада изпълнителка си говорих, Мелия Раданова, и стана дума за Балкантон. Тя не ги помни тези времена и каза ми, аз си казах, произвеждахме плочи в България едно време. Тя каза ми, защо не се възстанови? Викам ми, защото фабриката се поразграви и няма какво да се възстанови, трябва всичко да се купува наново. Трябва да ти кажа, че ние 94-та издадахме първата част на плоча сингъл на Теди Георгиев, един сингъл направихме, още им бройки от него. И имаме така доста полуторно сътрудничество в Балкантон през годините. Може би си спомнеш, тогава направихме съвместно златните хитове на Емил Димитров. Видяхме преди малко снимка твоя с Емил Димитров. Да, 4 касети и 2 компакт диска, които много бързо се изчерпаха. Тиражът свърши, за жалост. Поради проблеми с авторството няма възможност да ги произведеме. Техните наследници на Васил Андреев и на Емил Димитров не могат да се разберат и от това губи цялата нашата музикална публика. Емил е всеобщ любимец. Легенда, емблема, икона на българската поп-музика, българската естрада. И понеже, както говорим за компакт дискови плочи, напоследък сигурно си забелява, че вече има интерес и към аудиокасети. Аз също ще те питам, каква е твоята прогноза, защото още преди няколко години, когато плочата тръгна нагоре, имаше хипотеза, че ще се появят касетите. Прекъсваме за малко разговора за носителите, защото тук има много интересни снимки. Да ни кажеш за някои от тези личности. Да, това е Дък Олдрич, китариста на White Snake. Това са нашите приятелки от Дует Мания.
Мария Илиева. Мария Илиева, приятелка, макар че още не сме издавали. Не, може плочата да е при вас. Това е певеца на Бостън Тони Де Карло. Еха. Повече от тези снимки това е Тед Поли. Това са музиканти и групари, за които ще разкажа след малко. Това е Ерик Мартенсън, певецът на група Еклипс, които преди 2 месеца бяха в България на един фестивал. Това е един от шефовете на Frontier Seconds, Марио Деризо. Това е Рон Кил, един американски рокър, който е групата Кил. Голям симпатяга. Да. Заговорихме за аудиокасетите. Това е твоята прогноза. Връщат ли се и те на касетите мода? се връщат и то с пълна сила, защото и западните компании почнаха паралелно вече да издават повече диски касета. Дори нашите партньори Ференция вече имат 2-3 албума издадени на касета. Но интерес, че касета е по-скъпа от диска. Де факто. Явно за сега още малък е тиража, който се правят. Но пък така от социалните мрежи, с които така се контактуваме с меломани, много от тях търсят и искат да купуват касети. Жалост ние много малко им останали от едно време, но наплива е голям и хората почват. И друго, което забелязваме, че понеже през последните години хората си накупиха устройства за колите с флашки и свалиха касетите. И сега им интерес да купуват касетофони за кола с аудиокасети, което също е интересно. Така че мисля, че този интерес ще се задържи. Не знам дали ще е колкото към плочите, но има повишен интерес. Аз не знам при младите хора вече там как ще се получат нещата, защото те все пак това дигитално поколение от последните години, което не познава нито плочета, нито касетата, нито грамофона, нито касетния дек. Дали няма фирмите, производители на техника пак да върнат локмените или нещо такова, за да може по този начин пък да стимулират връщането към старите звуконосители? Да, има го този момент. Засили се много производство на декове за аудиокасети, грамофони естествено. Предполагам и локмени също ще има интерес, както защото много хора ходят с слушалки по улиците, ма друго си е касетата да сложиш и както едно време се е слушало. Така е. Неговия звук. Дано се повиши интереса на масовата публика към касетните носители, защото на младите им е лесно. Интернет, YouTube, телефона и така, но друго си е да слушаш качествена истинска музика. Да. Пък и да отвориш диска, да прочетеш текстове, съвсем музиканти. Друго е живяването. Аз просто съм част от това поколение, което си купуваше звуконосители и то беше голям празник. Да го внесеш в къщи, да го разтвориш, да го разгледаш, да прочетеш, да извадиш диска или касетата, да ги сложиш в устройството, да ги слушаш 1, 2, 3 пъти. Въобще то си беше ритуал. Докато сега с MP3-ките е съвсем по друг начин. Те дори не знаят точно какво слушат. Някаква музика. Оная песен, оная песен, добре. Точно така. Съвсем друго е. Каза, че ще ни разкажеш че някои случки с някои от тези известни хора, които видяхме на снимките. Нашите партньори от Frontier Seconds през 2014 година започнаха да правят така наречения Frontier Rock Festival, ежегоден в Милано, в който продължение на 9 години аз присъствах на тези фестивали. Супер. Той се провеждаше в рамките на 3 дена и поне по 20 групи на година от тези, които те издават. Така че имах удоволствие през тези години да се запозная лично, да си поговоря, да се разменим думи с много световни знаменитости, с които много от тях дори не са идвали в България. Така че голям късмет и голяма радост и щастие беше за мен. Но покрай ковида те спряха да правят този фестивал. Сега се носи слух, че отново ще го възобновят. Дано. Това е супер преживяване. Защото... А те там как го организират? В зала, в той е един голям клуб в Милано, който там е в покрайните на Милано, който е
специално с такъв тип събития. Викам на 1500-2000 души, така е капацитета. Всека вечер имаха по 5-6 групи в сет листа на живо и между другото много тези концерти, които те правиха тези групи, те ги заснемаха и после ги издаваха и на DVD и Blu-ray за хора, които не са имали възможност, пък обичат тези групи. И това е интересен ход на фирмите. В България все още нямаме такъв тип рок фестивали, но той все пак е фирмен, нали, ведомствен и те могат да си ползват като продуценти да издават такива продукти и така нататък. Дано пък и в България да се случи нещо. Може да има за бъдеще един фестивал на Riva Soundtrackers. Дано. Или поне да се съберат 2-3 български музикални независими компании да си организират нещо такова. Би могло. Защото би било едно хубаво събитие и преживяване за феновете. Добре, работиш с български и не само български изпълнители, създават се звуконосители, качествени продукти, които трябва да стигнат до публиката, но публиката много често е мързелива, не се рови по интернет, особено по-старото поколение са свикнали по друг начин да набавят информация и трябва да има реклама. Какво е твоето впечатление? Помагат ли българските медии на музикалния бизнес и на българската музика или по-скоро не? Или не са заинтересовани? По-скоро не и може би, защото не са заинтересовани. Ти следиш какво предлагат телевизиите. Една група Фърли Труд направи клип, който струва 1000 лева, отиват, гостуват някоя телевизия, уж да го представят. Клипът, който там правят интервю, излъчват 30 секунди от него или после малко повече и това е единственото излъчване. Да. И добре, че има някои музикални канали, които въртат видеоклиповете. Добре, че и БГ Радио все пак единствено, което изцяло поставя на българска музика. Много е трудно с рекламата. Основно ние правим, че и други колеги и компании правим през социалните мрежи, интернет, YouTube. И това е в общи линии, но това, което също забелязваме, че тия продукти, които ни издаваме и така нататък, основно се продават и то най-добре по време на живите изяви на групите, изпълнителите, когато правим щанд, мерчендайз, тениски, дискове, шапки и там върват добре. Иначе малко трудно. За жалост не останаха почти музикални магазини в страната. Работим с търговските вериги, които имат и щандови сектори за музика и предимно така продавам продукти и основно и през интернет онлайн магазин. Да. И така. Трудно е. Трудно е то не само в България, то в света, големите вериги, много от тях, които имаха специализирани музикални магазини, ги закриха. Но там хората се научиха да пазаруват по интернет от години и то сериозно. И знаеш, големите тия мрежи, да не ги споменам, големи обороти правят именно от онлайн продажби. Аз като гледам как се завърта колелото и как никой не е предполагал, че плочета, пак камъли, касетата ще се върнат на мода и те се връщат, нищо чудно да се върне времето на онези хубави стари големи магазини, пълни с всякакви звуконосители от всякакви компании от целия свят. Не, в България едва ли ще стане, но поне в страните с традиции, където човек може и да слуша, и да си избира, и да намери нещо старо, което отдавна е търсил. Забелязах, че се направиха няколко така магазинчета, бутикови предимно за плочи в София, Варна, Пловдив, които мисля, че работят добре, специализирани, но за жалост те работят основно с вносна продукция винил. И искам ми се, ние правихме, имахме много години магазини, 1, 2, 3, 4, постепенно ги закрихме един по един, защото трудно се издържат такива специализирани продукти, само за аудиопродукти. Той имаше един период, в който никой не искаше да купува абсолютно нищо. То сега всъщност е някакъв ренесанс на звуконосителите. Иначе имаше период, в който всичко се беше базирало в интернет и всеки гледаше да краде оттам каквото може. И това и да не плаща. Хубаво, че има такъв малък ренесанс на носителите
и което е добре. Надявам се да вървим напред и нагоре. Не беше далеч, колко мина, може би година-две, от последния така скандал и натиск в парламента на българските изпълнители да се въведе някаква промяна в закона за радиото и телевизията и да се наложи едва ли не на медиите, било той частни, да въртат повече българска музика. Твоето мнение там в този спор? Аз съм твърдо частния пазар или че все пак трябва да се поема отговорност към българската култура? Аз съм твърдо за, вече въпросът опира къде е процента. Нали, сега може би 50% е малко множко. Не говорим за държавната медия, радио и телевизия, говорим за частните медии, там поне 30% трябва да се наложи. Да. Защото, знаеш, и ти си обикалял, и аз като хода по чужбина, гледам какво правят местни регионални станции, които са 99% частни. Предимно национална музика се върти. И така трябва да бъде, но... Аз смятам, че така трябва да бъде. По-логично е. Борбата продължава. Да, не сме се отказали. Да. Да видим кога ще има развитие по тази тема. Бъде, да. Не, то за Националното радио, като каза, аз смятам, че то трябва да върти предимно българска музика, музикални произведения и да има специализирани предавания за вносна. Там въобще не трябва да говорим за проценти, за такива неща. Така, но и те гонят рейтинг и смятат, че като пускат повече западна музика, ще има по-висок рейтинг, не знам. Може би е обратно. То и там е много странна цялата логика, защото да, окей, пускаме западно, но пък музикалните редактори, които повечето от тях са или с музикално образование, или с специални такива меломански търсения, пускат не най-комерциалната и популярна западна, така че сега дали правят услуга по този начин на музикалната програма, не знам. Добрият пример, според мен, е Дарик радио, които без никой да ги кара, без да ги притиска, без закон, започнаха и пускат все повече и повече българска музика. Дори в сутрешния блок имат такава рубрика, зрителите, т.е. слушателите избират български песни и се пускат песни по желание на слушатели. Но то може би ще стане по естествен начин, както стана с плочите и касетите. Ти знаеш, ние с Дарик радио работим още от основаването. Да. Дарик имахме много години специализирано предаване, Ривасон представя, после ти пое предаването Аудиоадреналин, едночасово, което 5-6 години. Да. Го задържахме. Но други години, други времена бяха. Сега е много трудно да се откупува време в радиоефира. Да, музикални предавания липсват и в телевизиите, и в радиостанциите определено. Имам предвид радиостанциите, които не са специализирани за музика, а в телевизиите си спомням на времето имаше опити за музикални класации и такива музикални предавания с нови клипове, музикални новини, кой какво записал, къде ходил на концерт. Сега нямам никаква идея защо големите медии решиха, че това не интересува хората. И така имаше страшно много. Първо телевизии, кабела и така нататък. И много музика се въртеше по тях. Ние работихме с много от тях, давахме клипове, даваха ни рекламно време, но това време отиде, вече го няма. За жалост. Проблемът е също така и не само с аудио и видео медиите ми, с пишете брата. Знаеш, преди годините имахме вестници, музикални списания, които по едно изчезнаха. Те там пък съвсем не работихме на времето. С ритъм, с рок-шоу, с... Кои бяха още... Даже имаше лицензно издание на Rolling Stone магазин в България. Това е световен проблем, че наистина такива пишещи медии, вестници, списания намалиха, но много от тях продължиха така онлайн, такава дигитално интернет издания имат, но в България интернет издания няма почти за музика. Не знам. В България винаги сме били малко странни хора и в музикалния бизнес, така наречен, всичко е вървяло малко странно, но да се надяваме, че всеки ще си намери пътя и че ще успее да реализира това, което иска, защото пък е жалко, има много талантливи хора
И е жалко да не стигат до публиката с техните произведения. Можеш ли да ни издадеш нещо, което предстои от каталога, нещо, по което се пече, което всеки момент ще се появи, или пък до края на годината нещо по-дългосрочно? Какво се случва в аз вече споделих това, което ни предстои пещи артисти. Може би това ще бъде един последния проект, който ще вземе тази година. За до година имаме планове, но за сега ги съдържам, защото, знаеш, това са процес на преговори, договорка. Да. Когато не се подпише договор, не се коментира. И е правилно така, защото пък ако не се състои договора, нали, нямало е смисъл какво да коментираме, ако не се получи продукта. Така е, да. Има групи изпълнители, с които сме работили през годините много, но има такива, и които стават верни на фирмата. Казах Верето и Гарал, казах, може би не съм казал, Бараби Блуз Бенд, които всички албуми са ми издали, и други такива групи изпълнители. Но има и такива, които излезли на албум, после те нещо се връснат, харесат си друга компания, отиват там, после си скубат козите, пак се връщат при нас. Но това е живота в нашия бранш, нашия бизнес. Не е лесно, но оцеляваме и продължаваме напред. И така трябва да бъде. Нали? Ама то при вас, аз не се сещам почти някой артист и жанр от рок и поп музиката да по някакъв начин да не е издавал, било то в компилация или самостоятелен албум или по някакъв друг начин. Аз не знам, да кажем, някакви вече утвърдени като Абсурд и така нататък, ако решат да правят някакви дебестове, така или иначе трябва някакси, защото вие сте били продуценти на част от нещата. Или пък Хиподил и така нататък. Хиподил, да. Дисцографията е при нас. Няма как като продуценти. Ние с Хиподил направихме няколко така бестове компилации. Абсурд първите 2 албума. Имахме идея с Ицо да преиздадеме първите им 4 албума в един бокс, но тогава групата се изпокараха, разделиха се. За жалост тази идея отпадна. Да, лошо е, че се случват. Но в повечето групи, за съжаление, се случват такива неща през годините. Да. Така че, какво ти кажа, бяхме прокарали една поредица да издаваме авторски албуми на български композитори. Да, аз си спомням още Тончо Русев, Стефан Димитров, Александър Бразицов, на Любомир Дамянов, да не изпусна някой. Но така направихме 5-6 авторски албуми, компилации, които вървяха много добре. Сега имаме предвид нещо за някои други автори, но за сега тайно ще го запаза. Да, са живи, за щастие, много от българските композитори написали легендарни хитове и е хубаво някой да събира от време на време творчеството им в компилации на едно място, за да остане за поколенията. Трябва да ти кажа, че и друго нещо така ми прави впечатление напоследък. Знаеш, нашия ток е доста голям. Имаме албуми, които сме издали преди 10-15 години. Позабравени, но срещат се млади хора, които търсят и намират и се обаждат. Търсят, примерно, при нас 2001-2002, когато беше така начата хип-хоп вълна. Тогава издавахме 10 албума. И има хора, продължават да търсят Хикс Тим, Стартера, Светците, нищо. Хора приоткриват тези групи, защото тогава се правеше хубав качествен рап с много добри смислени текстове, който за жалост сега все по-трудно се намира. Сега малко е бля-бля, тогава хората бяха или социално насочени, бунт някакъв социален, или в смисъл имаха кауза тези рап групи и текстовете бяха обвързани с някакви конкретни неща, които искаха да променят в обществото. Сега не е точно така. Сега е малко чики-рики положението. Така. Но колелото пак ще се завърти и ще дойде пак времето и на качествения хип-хоп. Винаги сме залагали така на качествен хип-хоп. Никога не сме посягали към чалгата и към такава нестойностната музика. Но не, тя винаги присъства в такива разговори, но оставаме верни на себе си.
И аз така смятам, че трябва да бъде. На нашето верие, на това, което слушаме и което обичаме. Така че има други компании за тази работа. Да. Всяка жаба да си знае гьола, както е казал българския народ. Да. Времето ни изтече, за съжаление. Така че... Стана ли време? Да. Добре. Аз благодаря много за поканата. Надявам се да съм бил полезен с нещо на дори аз научих някои зрители. неща, с зрителите със сигурност научиха много повече, защото аз малко и много съм в кухнята, видяха, че се произвежда независима българска музика, че има нови продукти, че постоянно има на пазара, така че ако се интересуват, ще могат да разбират за тях и да ги имат. Благодаря за всичко, което ни разказа, за нещата, които ни показа. Пожелавам успех на Riva Sound Records и ще се виждаме пак, за да представяме и нови заглавия и да си обсъждаме новини около българските изпълнители и българския музикален пазар. Благодаря за нови срещи. Гостуването, успех във всичко. А на зрителите една много хубава понеделник вечер с програмата на телевизия България 24. Лятото свърши бързо. Идва есента. След 5. Глътка свежест.